Прецизността винаги е било голямо изискване на нашите клиенти в Zarimex. Ние непрестанно търсим решения как можем да ви предоставим това. Днешната марка, която ще ви презентираме, HST от Германия, се опитваме да отговорим точно на този ваш въпрос. HST е една малка семейна фирма от Германия, която има цел да дадат на техните клиенти най-голямата възможна прецизност. Те са производител на Barrel Detection или на български цев с цевна кутия и техният стремеж е да могат да имат най-голямата възможна прецизност с най-малките възможни толеранси. Продуктът, който имаме тук в момента е тяхната цевна кутия, която се казва A30S, заедно с цев на Lottery Walter, което те заедно са сглобили, за да могат да направят така, че всичките толеранси да бъдат перфектни. Самите цевни кутии са изцяло тяхно производство, като ключовото нещо на фирмата е, че всичките фрези и машини, които се използват, те си ги имат вече налични в самия завод. Това позволява за много високо качество и като цяло много голям контрол. Какво имаме в самата цевна кутия? Тя е на платформата на Remington 700 Short и за нея има 3 различни глави на болтовете, което означава, че могат да приемат калибри от 223 до 6,5 PRC. Самата цевна кутия е с DLC покритие, което позволява, разбира се, много голяма резистентност към всякакво натоварване, а пък самия болт е с титаниев нитрид. Това позволява той да се движи много гладко и много лесно. Имаме пикатини релса, която е фрезована в самата цевна кутия с 20 муа вграден ъгъл, като също така можем да използваме, съвместими сме с AX изпълнителите в абсолютно всички дължини. Цевната кутия е адаптирана спрямо това да използва всеки един възможен размер патрон. Друго нещо, което е направено като улеснение, е лесната поддръжка на самия болт. За него и неговото разглабяне не са нужни никакви допълнителни инструменти. С едно завъртане той се разглабя и съответно можем да сменим както пружината, така и всички други компоненти. Пак отново с едно завъртане и с едно натискане самия болт се сглаби обратно. Разновидностите като цеви, които в момента можем да ви предложим, всичките са в 6,5 Creedmoor и абсолютно всичките имат дулна резба 18 по 1. Разликите са в дължините и в контурите на самите цеви. Всяка една цев, която ще ви покажем в момента, ще ви покажем и тяхната група, която, когато ни беше изпратена цевта, съответно е направен този тест с заводски Lapua Senar 123 грейна, като разбира се, тяхната точност с правилния патрон може да бъде още по-добра. Групите, които забелязваме, са максимум до сантиметър, както казах, с заводски патрони. Първата цев, която имаме тук, е в 22 инча с Medium Varmint контур. Другите, които имаме, са в 26 инча, като имаме както в M24 контур, така и в Heavy Varmint контур, който забелязваме, че е конусовиден. И тук сме ви показали как това цялото нещо може да се превърне в една готова пушка. Както казах, Barrel Detection са на Remington 700 платформата. Тук имаме едно шаси от марката JP и съответно така окомплектовано имаме една перфектна пушка за всякакви прецизни дисциплини. Може да ги видите в Zarimex.